Показваме ви няколко варианта, ако ви нападнат с дълго оръжие, палка, някакво дърво, как да се защитите. Най-често срещани са удари, така наречените първи и втори диагонали. Разбира се, може да има най-различни други атаки, но ще разработим този път само атака от сам и атака от сам. Така, заповядай. Първо, позиционирайте се по този начин. Ръцете не са напред, защото тук, ако има ръка, веднага я чупи. Ръцете трябва да са максимално до тялото, леко приклекнени, за да имате бърза манипулативност. И чакаме атаката. Атака. Сега ще направим другия вариант на атака. Ето, Петю. Вижте. Пак съм ръцете тук и чакам атаката. Когато тръгне. Вижте колко бързо. Работя. Тук мога да работя над очите. Вижте къде го хващам. Ето. За да го съборя. И мога да го довърша.